Скъпи брати и сестри, приятели, гости, тези, които са за първ път дошли, да се чувстват като дома си, защото това е Божия дом, това е мястото, където се събираме да изучаваме Божието Слово, да слушаме поученията от Божието Слово, да слушаме така и да го хвалим и да му благодарим. И тази вечер аз ще започна с един стих от Колосяни, 3 глава, 16 стих, в който се казва: Христовото Слово да се вселява във вас богато, с пълна мъдрост се учете и се увещавайте с псалми и химни и духовни песни, като пеете на Господа с благодат сърцата си. Има време, когато се получаваме Божието Слово, задълбочено участваме в библейски групи, в дискусии, слушаме Словото от Анголона. Тази вечер ще се получаваме чрез духовни песни, химни, хваления, които Словото е в такава, не се съмнявам в това. Радваме се, че между нас са хор и оркестър, юбилеен хор и оркестър от Торонто, Канада. За нас е привилегия, както те казват, може би се малко чуем, посетили се повече от 47 страни. За България са за втори път. Радваме се за това, че са решили да бъдат наши гости и да се насладим на духовната музика, да прославим нашия Господ. Нека да се изправим за молитва. Господи, благодарим и Ти за тази привилегия да осъзнаваме пред кого стоим. Да осъзнаваме Твоето свято и видимо новялно присъствие. И чрез музиката, този небесен дар, който имаме, и целият си мир, и цялото небе не спира да позицира и да те хвали. И ние искаме да се присъединим към този небесен хор и оркестър. И тази вечер ние те молим за Твоето насърчение, молим за Твоята утеха. Молим те да ни помогнеш да спрем да задаваме въпроса защо, Господи? А да се питаме какво, Господи? Какво да направя, Господи? Какво очакваш от тук за напред, за мен, за всеки един от нас, които сме дошли тази вечер? Благослови този концерт, това хваление. Поможи устните на певците и ръцете на инструменталистите. И всичко това да бъде за Твоя прослава. Амин. Thank you.
We want to thank you so much for having us here. Благодаря ви много за това, че сте ни приели при вас. In Sofia. Right? Sofia. Okay. So we're from Canada. Ние сме от Канада. And we came in Friday. Дойдохме петък. Yeah, Friday last week. And we're excited to be in your country. И решихме да останем в вашата страна. We're going to be here for about 18 days. За около 18 дни. Our purpose to come to your country. Нарочно ми избрах да идва във вашата страна. Is to spread the gospel. За да разпространя благата вест. And we hope that the people are going to give their hearts to Jesus. И се надяваме, че хората ще дадат сърцата си на Исус. And we are looking for a wonderful time. И нямаме търпение за това невероятно време. All right, so we're going to continue to sing here right now, and I'm going to ask your pastor here to read Psalm 150. Ние ще продължим да пеем, а през това време ще помоля нашия пастор Боговец да прочете Псалом 150. Алелуя! Хвалете Бога в светилището Му! Хвалете Го в небесния простор, дело на силата Му! Хвалете Го за великите Му дела! Хвалете Го според голямото Му величие! Хвалете Го с тръбен глас! Хвалете Го с псалтир и арфа! Хвалете Го с тъпанче и хоро. Хвалете Го с трубни инструменти и с свирки. Хвалете Го с високозвучни кимвали. Хвалете Го с възклицателни кимвали. Всичко, което диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа. Амин. Alright, thank you. Благодаря ви.
you live in Toronto, ако дойдете в Торонто, you will find out ще откриете, that more than 50% of the population came from another country. Че повече от 50% от населението е дошло от друга страна. And the same thing is reflected in our group. Това е рефлектирано, отразено в нашата група. A lot of these people were born here, but their parents came from a country. Много от хората са родени в Канада, но родителите са дошли от някоя друга страна. So I'm going to let you know where they, what the background is. Така че ще ви кажа какво е тяхната история, предистория. We're going to start in back in the orchestra here. Ще започнем от оркестъра. Сингапур. Сингапур. India. Canada. Singapore. Singapore също. Russia. Iran. Russia също. Canada. Canada. Canada също. Yes, Jamaica. Jamaica. Germany. Германия. Also Germany. Също Германия. Finland. Finlandia. Sweden. Швеция. Yeah. И сега ще преминем към хора. Човек отзад. Canada. Канада. Русия. Русия. Jamaica. Ямайка. Украина. Украина. Jamaica. Ямайка. Филипините. Филипините. Hong Kong. Hong Kong. Germany and Holland. Германия и Холандия. Germany and Holland. Германия и Холандия. Canada. Канада. Филипините. Филипините. Тайван. Канада. Канада. Швеция. Швеция. So, we are all sorts of people in Canada. Ние сме всякакъв тип хора в Канада. But these are wonderful people. Но това са страхотни хора. And we're a big family. И ние сме много голямо семейство. В Откровение 19 Господ е наречен Всемогъщ. Всесилен. И невероятен. Даваме му цялата си слава и цялата наша хваление. И алелуя на нашия Господ. So this song comes from Revelation 19. Тази песен идва от Откровение 19. Oh,
Psalm 134, verses 1 to 3, just to sing about next. 134, verses 1 to 3, please. Псалом 134. Призив към послава на Господа. Песен на възкачването. Ето, благославяйте Господа всички слуги Господни, които престояват нощем в дома Господни. Издигайте ръцете си към светилището и благославяйте Господа. Нека от Сион те благослови Господ, който направи небето и земята. And he had a successful
real estate business. И имал също така и успешен бизнес с недвижими имоти. He owned a lot of buildings. И е притежавал много сгради. Had a nice wife. Имал прекрасна съпруга. One son. Един син. And four daughters. И четири дъщери. Suddenly one day when his son was I'm not sure, I think 10 years old. И един ден, когато синът му е бил на 10 години, his son got very sick. Се разболя много сериозно. And eventually his son went to be with the Lord. И в един момент синът му отишъл при Бога. That was hard on the family. Това е било много трудно за семейството. And all of you that are grieving know it's not that easy. И всички от вас, които преминават през кръв, знаят, че не е лесно. After grieving for a while, след като е скърбял известно време, the great Chicago fire came. Е избухнал великия, огромния чикагски пожар. And the Chicago fire took out most of Chicago. И този пожар е отнял по-голямата част от града. Mr. Spafford lost all his properties. И господин Стафорд е загубил повечето си собствени имоти. He decided and with his wife, let's start a new life. И той решил заедно с съпругата си да започнат нов живот. He said, let's go back to England. Нека да се върнем отново в Англия. And he said, let me finish some business first. Нека да завърша първо една недовършена работа тук. And you go first. Ти замени първо. With the girls. С момичетата. And I'll come afterwards. И аз ще те последвам по-късно. So the mother and the four girls left for England. И така майката с четирите дъщери заминали за Англия. After approximately 8 or 10 days. И след около 8 или 10 дни. A message came. Е получено съобщение. The ship went under. Кораба потъна. Mr. Spafford lost four daughters. Господин Стафорд е загубил четирите си дъщери. But they were able to save his wife. Но са успели да спасят жена му. And Spafford decided to go to England as soon as he could. Тогава той би се решил да тръгне за Англия, възможно най-скоро. When he boarded a ship in New York. И когато се е качил на кораба в Нью Йорк. He asked to speak to the captain. Е помолил да говори с капитана. He told the captain his story. И му разказал историята си. And he said, can I have a favor? И го е помолил, може ли да ми направите една услуга? When we come to the location where I lost my four girls, please let me know. Когато пристигнем до локацията, където са умрели моите дъщери, може ли да ме уведомите? After some time the captain came. И след известно време капитанът дошъл при него. He said, this is the location. Му каза, това точно тук е локацията, мястото. Then Spafford took a piece of paper. И господин Стафорд е взел парче хартия. And a pen. И химикалка. And he wrote, it is well with my soul. И е написал. How can you write, it is well with my soul? Всичко е наред със сърцето ми, всъщност със душата ми. Това е буквалния превод на песната. When you lost one son. Как може всичко да е наред с душата ти, когато си загубил един син? He lost all his wealth. Цялото си имущество. He lost four daughters. И четирите си дъщери. And yet he could say, it is well with my soul. И как може въпреки всичко това да каже, всичко е наред с душата ми? The secret is. Тайната е в това. That he had a personal relationship with Jesus. Че той имал лично отношение, лична връзка с Исус. And he trusted Jesus no matter what. И той се доверява на Исус независимо какво се случва. And we read in Proverbs 3, 5 to 6. И в Деяния 3 до 4 четем. Trust in the Lord with all your heart. Trust in the Lord with all your heart. Доверявайте се на Господа с цялото си сърце. And lean not on your own understanding. И не се разчитайте на собственото си разбиране. In all your ways acknowledge him. По всичките си начини, по всичките си действия се доверявайте на Него. And he will direct your path. И той ще ви води по правилния път. We often sing that song as well. Ние често пеем тази песен. And it's hard for us sometimes not to use the brain and say, I'm going to trust you God no matter what. И някой път е трудно да си кажем, не трябва да се доверявам на собствения си мозък, трябва да вярвам на Исус. That's what Mr. Spafford did. И това е което мистер Стафорд е направил. If you know the song, you're welcome to sing along with us, please. И ако знаете песента, сте добре дошли да пеете с нас. Thank you. Благодаря.
един от нас ще се сблъска в момент на трудност. When we do, we must remember we are God's children. И когато това се случи, нека да помним, че ние сме Божии деца. We have the power to overcome fear. Имаме силата да надмогнем страха. When we apply His word to our lives. Когато приложим Неговите думи в живота си. Remembering that He is always with us. Помнейки, че Той е винаги с нас. And He will never leave us or forsake us. И Той никога няма да ни остави или изостави. So this song is called Do Not Fear. Така че тази песен се казва Не се страхувай. That means any country in the world that ships to Cuba. Това означава, че всяка една страна, която праща стоки до Куба, is not allowed to sell their products to US. Не им е позволено да продава продуктите им в щатите. So that means that Cuba is struggling. Това означава, че Куба има трудности. And in spite of this. И въпреки това, 30-35 years ago, the churches were small. Църквите бяха малки. There were maybe 30 Baptist churches. Около 30 на баптистки църкви. 30 Pentecostal churches. 30 And 30 other evangelical churches. И около 30 други евангелски църкви. Do you know how many churches there are today? Знаете ли колко църкви има днес? All those three denominations I mentioned. Тези три деноминации, които споменах. They have over 600 churches each. Всяка една от тях има повече от 600 църкви всяка. So anyway, the pastor there, he lives on
less than 50 Canadian dollars. И пастор там живее с по-малко от 50 канадски долара на месец. So we support 22 pastors. Така че ние подкрепяме финансово 22 пастори. We've done it for many, many years. И вече го правим от много години. I mention this because part of the CD sales, we have CDs. И споменавам това, защото част от градските клетки. Част от дисковете, които продаваме. So if you buy a CD, you indirectly support the Cuban pastor. Така че ако си купите някои от тези дискове, индиректно вие подкрепяте също пастора в Куба. And on some of the CDs, you're going to hear a lot of the songs we sang tonight. И плюс това в по-голямата част от песните ли в диска са от песните, които чухте тази вечер и ще чуете. I'm going to have an old friend sing it with us. I know him for many years. Не защото е възрастен, защото го знам от много години. Winston Churchill, Winston Davis. Не Winston Churchill, Winston Davis. Thank you.
everybody's life, във всеки един човешки живот, there are a few things that are inevitable. They will happen. Има няколко неща, които са неизбежни, със сигурност ще се случат. Death, смърт, taxes, данъци, and problems. И проблеми. Problems come when you don't expect it. Проблемите се появяват, когато най-малко ги очаквате. Problems is not a respecter of persons. Проблемите не зависят от хората. Young, old, млади, стари, men, women, мъже, жени. We all have problems sometimes. Ние всички имаме проблеми понякога. But I know someone who knows when you're going to have problems. Но аз познавам някой, който знае кога ще имате проблеми. And he says, I will carry them for you. И той казва, аз ще ги нося за тебе. So if you have a problem today, така че ако ти имаш проблем днес, it doesn't matter what it is. Няма значение какъв е той. God specializes in things called impossible. Господ е специалист в неща, които наричаме невъзможни. And he can do what no other can do. И той може да направи това, което никой друг не може. So we're going to sing a song, he will carry you. Така че ние сега ще спеем песен, която се казва, той ще те носи. When the problems are big and you feel like you can't manage. Когато проблемите са големи и вие се чувствате, сякаш не може да се справите сами, he will come alongside you, той ще дойде до теб and he will carry you. И ще те носи. God bless you. Господи, благослови. Yeah.
God has been good to us. Бог е бил добър с нас. And we have been in many countries. И ние бяхме в много страни. And one of my favorite countries is Brazil. И една от любимите ми страни е Бразилия. The first time I went to Brazil was in 2004. Първият път, когато отидох там, беше в 2004. And I went to on a Saturday night to a place called Belo Horizonte. И събота вечер отидох в място, което се казва Belo Horizonte. In Belo Horizonte they had a youth service that night. И там имаше младежка вечер, младежка проповед тази вечер. They had a big arena. Имаше голяма арена. And there were thousands of young teenagers there. Имаше хиляди млади тинейджери. See, I was kind of shocked. И аз бях шокиран. Do you know why? Знаете ли защо? If this would be in Canada, ако това беше в Канада, it would be bang, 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 bang. Ще се чува само това. There's sometimes, not always, excuse me, young people. There's sometimes young people in Canada sound like that. Моите хора са така, шумни. I was shocked. И аз бях шокиран. These people said, Lord, have mercy on Brazil. Тези хора, these people said, have mercy on our country. Господи, моля те, имай милост на нашата страна. Have mercy on our president. И върху нашия президент. Our pastors. Нашите пастори. Our churches. Нашите църкви. And they understood the scripture from 2 Chronicles 7 and 14. И народът, който се нарича с моето име, е свири. Can I read the whole thing? Yes, sure. If my people who are called by my name would humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then you can read that. 7:14. И народът ми, който се нарича с моето име, се смири и се помоли и потърси лицето ми и се отвърне от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето, ще простя греха му и ще изцеля земята му. Then it says, if they do that, след това казва, че ако направят това, then I will heal their land. Аз ще излекувам тяхната земя. I will forgive their sin. И ще простя греховете им. And that verse applies to Sweden, where I come from, or to Canada, it applies to Bulgaria too. И този стих е валиден за Швеция, откъдето аз идвам, и за Канада, и за България също. If we humble ourselves before the Lord and cry out, ако се смирим пред Бога и плачем пред Него, then God will forgive us. He will cleanse us and He will heal Bulgaria. Ще ни прости и ще ни очисти, ще очисти и България. He will heal Sweden. Ще излекува и изцели Швеция и Канада и Америка. Yes, all the countries. Всички страни. But are you willing to pay the price? За всички страни, които са готови да платят тази цена. These young people in Brazil, they wept and cried. Тези млади хора в Бразилия, те плачеха и се молеха. It was a quiet evening. Беше тиха вечер. No noise. Без шум. People crying to God. Хора, които плачеха и викаха към Бог за помощ. Now we're going to sing, Lord, have mercy. Сега ще спеем, Господи, имай милост. Salvation from His hand.
I'm going to make a short testimony. Ще направя кратко свидетелство. Ще ви кажа моето кратко свидетелство. I was born in Sweden. Роден съм в Швеция. And I moved to Canada in 1973. И се преместих и живея в Канада 1973. I started a furniture business in Canada. Започнах бизнес с мебели в Канада. For 8 years the business was very successful. И 8 години този бизнес беше успешен. One day my pastor came and said, "Set your business, come with me, work in the church for music only." И един ден пастор на моята църква каза, продай бизнеса си, ела да работиш с мен, да се занимаваш с музика и да работиш с това. I said, I'll pray about it. И аз му говорих, ще се моля за това. But I really didn't want to change my lifestyle. Но действително не исках да променя своя начин на живот. A year later, another pastor said, "Sell your business, come to my church." И година по-късно друг пастор иде при мен и ми каза, продай бизнеса си, ела в моята църква. And again, I had this phrase, I'll pray. И аз отново говорих, ще се моля за това. But I was not willing to change my life. Но вътрешно в себе си не бях, нямах желание да променям живота си. The next year, recession came to Canada. На следващата година рецесията иде в Канада. I lost my business. И загубих бизнеса си. And I lost my house. И загубих къщата си. And the same night I lost my house, the pastor called. И в нощта, в която загубих къщата си, from Western Canada, way out. Пастора ми се обади от чак другия край на Канада. Would you come to my church and work with music? И пастора ми казва, ще дойдеш ли в моята църква да занимаваш с музика? I said, I'll pray about it. И аз му говорих, ще се моля. And we prayed. И се молихме. And 10 days later we moved out to Western Canada. И 10 дни по-късно се преместихме в Западна Канада. Couple of years later, I found out my wife had breast cancer. Няколко години по-късно разбрах, че жена ми има рак на гърдата. She went to be with the Lord 2 years later. И 2 години по-късно тя отиде при пак при Господ. I was left with emptiness and loneliness and asking why. И аз останах празен и се задавам въпроса защо. I made a decision to become better, not bitter. И направих тогава взех решението да стана по-добър, а не да се получавам. And God has been faithful. И Бог беше верен. He is faithful. Той е верен. And He will be faithful. И ще бъде верен. I prayed for a God-chosen wife. I prayed for a God-chosen wife. Молих се за жена, съпруга, избрана от Бога. And after 4 years, I married Yvette. И след 4 години се ожених с Yvette. And we had a son, Zachariah. И нашия сън, Захария. Right. And shortly after he was born, малко след като той се роди, we found out Yvette had breast cancer. Разбрахме, че Yvette има рак на гърдата също. What do you do then? Какво правиш тогава? Trust in the Lord with all your hearts. Доверяваш се на Бога с цялото си сърце. And lean not on your own understanding. И не се доверяваш на собствените си разбирания. And God will direct your path if you're able to trust Him. Бог ще те води по правилния път, ако си способен да му се довериш. So in September 2004, she went to be with Jesus. И септември 2004 тя също отиде да живее при Бог. Again, I was left with emptiness and so many questions. И аз отново бях оставен с празнота и с много въпроси. Some people choose to become bitter. Някои хора решават да бъдат горчени, да бъдат ядосани. I want to warn you tonight, don't get bitter. That's the worst thing, the worst choice you could make. И аз бих искал да ви предупредя да не правите тази грешка. Това е най-лошият избор, който можете да направите. Instead, become better. Вместо това станете по-добри. What does that mean? Какво означава това? It means stay close to Jesus. Означава да станете близо до Исус. Have a personal relationship with Him. Имайте лична връзка с Него. After 1 year of grieving, след една година, Захария каза, can I pray for a new mom? Мога ли да се моля за нова майка? So we fasted and prayed. И ние постихме и се молихме. And God spoke to me. И Бог ми говори. And said to me. И ми каза,
through couple of sources that she's right in front of you. Чрез няколко различни източника, че тя е точно пред мен. So I looked up at the choir. И аз гледах към хора. And I prayed and I fasted and I prayed. И продължих да се пости и да се моля. Then I took my pianist out for breakfast. Sorry? I took my pianist out for breakfast. И един ден заведох пианистката на закуска. And more breakfast. И още закуски. And on December 30, 2006. We were married. I have a beautiful wife, Zachariah, and a wonderful mom. Имам прекрасна съпруга и прекрасна майка на Захария. Can I just say something also, Abraham? Lois was married to a pastor. Той се била женена за пастор. But this pastor also flew an airplane. Но той също така караше самолет. So he and another pastor flew over the mountains to go hunting. Той заедно с друг пастор са летели над планините, за да ловуват. One day this sheriff knocked on her door in the night, 2 o'clock. И една нощ, в 2 часа през нощта, шерифът е дочукал на вратата. The plane crashed. Че самолета се сбил. And she lost her husband. И тя загубила съпруга си. And she was 3 months pregnant. Когато е била 3 месеца бременна. And she raised the son, she has 4 grandchildren today. Тя е отгледала сина си сама и днес има 4 внука. So God has blessed both her and myself. Така че Господ е благословил и нея и мен. And if you're Christian today, you will go through difficulties. И като християнин също ще преминавате през много трудности. Even Jesus told his disciples, let's go to the other side. Дори Исус е казал на учениците си, нека отидем от другата страна. And then the storm came. И след това се появила бурята. And guess what? Jesus was sleeping in the boat. И познайте какво, Исус беше на лодката. And the disciples who had Jesus on the boat, they started crying, the fear, we're going to go under. И апостолите започнаха да плачат и да се притесняват, че ще се потопят, че ще се удавят. They messed up on trusting the Lord with all your heart. Те се провалиха в доверието си към Исус. We have to trust God no matter what. Ние трябва да му се доверяваме независимо какво се случва. And maybe you go through difficulties today. Може би вие минавате през трудности днес. God loves you. Господ ви обича. God has a plan for your life. Има план за живота ти. If you don't understand, ask God to show me step by step your way, not my way, your way. Ако не го разбирате, помолете го да ви покаже стъпка по стъпка какъв е пътя ви. Не вашия път, а неговия план за вашия път. If you are here tonight and you are not a Christian, ако сте тук днес и не сте християни, this is a wonderful opportunity for you to invite Jesus to your heart. Това е прекрасна възможност за вас да поканите Исус в живота си. So we're all going to pray. Ние всички ще се молим. Now I would like all of you to repeat in your language. И ще ви помоля всички да повторите на собствения си език. Dear Jesus, скъпи Исусе, I acknowledge that I'm a sinner and need your forgiveness. Аз признавам, че съм грешник и имам нужда от Твоето изкупление. I believe you died on the cross at Calvary for my sins. Вярвам, че Ти умря на кръста за моите грехове. I ask you to forgive my sins. Аз те моля да простиш греховете ми. And cleanse my heart and my mind. И да изчисти сърцето и разума ми. I now accept you as my personal savior. Сега те приемам за свой личен спасител. Thank you for dying for me. Благодаря ти, че умря за мен. And giving me eternal life. И че ми даде вечен живот. Amen. If you pray this really from your heart, ако сте се молили искрено със сърцето си, then you gave your heart to Jesus. Значи сте предали сърцето си на Исус. And your next step is to see pastor here. И следващата ви стъпка е да се свържете с пастор. And in most services we pray for people if they have a need. So we would like to do that if you have a need. We always need to do is raise your hand and someone will come pray for you. And they pray in English, they don't need to know anything about the details. So before we close, I'm just going to quickly ask, is there anybody who would like to have someone come and pray for you? Just raise your hand. Ако някой от вас има някаква нужда и би искал някой от нашия екип да се моли за нея, макар че сте на английски, моля само си дигнете ръката и някой човек ще дойде да се помоли. Anybody else? Just keep your hand up or someone will come and
има някаква нужда или проблем, само стигнете ръката и ще дойдем да се помолим за вас. Някой друг преди да започнем. Сега ще изпеем този докато се молим. Имаме възможност да закупиме дискове, както чухме, които средства отиват за Куба, за служението в Куба. Има и касичка при излизане, където може да сложите това, което Бог ви дава като дарение за неговото дело. Така че възползвайте се от тези възможности. И бихме искали, аз лично бихме искали да чуем още една песен. I personally would like to ask you if you can hear one more song. Да. Peace.